Нашата малка, красива, синьо-зелена планета, носеща се из необятния простор на космоса, е дом на невъобразимо многообразие от живот. Създания с всякакви форми, размери и цветове са част от непрестанния природен спектакъл, наречен борба за оцеляване. Но един вид рязко се различава от всички останали. За по-малко от 10 000 години той е открил земеделието. Построил е първите градове, основал е първите цивилизации, полетял е в космоса и вече е отправил взор към другите планети. Този вид, разбира се, е Homo sapiens. Този възход обаче не е останал без жертви от страна на неговите диви съседи. Десетки стотици видове са изтеглили късата клечка в тази неумолима надпревара за надмощие, ресурси и жизнено пространство. Днес на съвестта ни тежи загубата на тези уникални видове, които някога са наричали тази планета свой дом. В тази класация ще ви запозная с 10 и повече животински вида, изчезнали поради човешката жестокост, алчност и безочливост, и техните тъжни истории за последните им мигове на този свят. До съвсем неотдавна Кантабрийските планини, Южна Франция и северните части на Пиренеите били дом на издръжливия пиренейски козирог. Наричан още бокардо на испански, този подвид на иберийския козирог бил красиво и сравнително едро животно. Възрастните мъжки достигали височина при раменете от 80-90 см, а на дължина до 160 см. Женските били по-дребни. 80 см му рога били набраздени, като брой бразди по-голям от 5 свидетелствал за екземпляр достигнал зрялост. Защо този подвид е изчезнал е обект на спорове. Сред вероятните причини са прекомерният лов и конкуренцията на козирога с домашните животни. Каквато и да е истинската причина, на 6 януари 2000 година била открита мъртва и последната женска на име Силия, премазана от паднало дърво. Но с какво е толкова забележителна историята на този вид? Ами с това, че пиренейският козирог е единственият животински вид, изчезвал 2 пъти. Точно така, 2 пъти! Преди смъртта й, Силия била заловена и от нея бил взет генетичен материал за евентуално клониране на вида. Въпреки трудностите, планът бил осъществен и на 30 юли 2003 година се родил първият клонинг на животно, вече изчезнало от лицето на Земята. Но радостта не траяла дълго. По-точно няколко минути, след което бебето издъхнало поради дефекти в белите дробове. Така пиренейският козирог носи титлата на първият животински вид, изчезнал за 2 път. На пръв поглед, кравите са глуповати, хрисими създания, доволно придъвкващи трева по тучните ливади и не изглеждат никак заплашително. Но не се заблуждавайте.
Само в Съединените щати кравите убиват около 20 души годишно, което е повече от нападенията на акули. Но дори най-борбената крава е като малко теленце пред древния си предшественик. Могъщият праисторически див бик, наречен Тур. Казвам се Урус, Тур на полски, Аурокс на немски. Невежите ме наричат Бизон. Това гласи надписът на една илюстрация от 1556 година, на която е изобразен този древен прародител на домашните говеда. Но тази семпла илюстрация бледне пред впечатляващите пещерни рисунки, оставени от архаичните хора по стените на пещерите Шове, Лъско и Алтамира преди повече от 15 000 години. Хора, които някога са виждали и ловували този могъщ изполин, чието ареал обхващал Азия, Европа и Северна Африка. Самият Юлий Цезар пише, цитирам: Притежават огромна сила и бързина. Не пощадяват никой човек или диво животно, което пресече пътя им. И наистина, със своите максимална височина от 180 см при раменете и тегло от почти тон, това бил един наистина внушителен звяр, който по разкази на очевидци бил способен с лекота да хвърли неприятния дразнител, било то човек или хищник, високо във въздуха. Друга, доста по-неправдоподобна история гласи, че турът бил толкова бърз, че когато се изхождал, бил способен да улови изпражнението си с рога, преди да е успяло да падне на земята. Да бе, супер тур! Шегата на страна, ловът на този грамаден великан от страна на човека го съпътствал още от дълбока древност. Ловците от палеолита, по-късно древните месопотамци, а после и египтяните, ходели на лов за турове, като стенописите им свидетелстват за тези драматични сцени. Поради прекомерния лов и загубата на местообитанията му, числеността на животното постепенно започнала да намалява навсякъде и до началото на 17 век било останало едно единствено стадо в Яктуровата гора в Полша. Последният екземпляр, женска, починала през 1627 година. Днес турът вече отдавна го няма, но генетичното му наследство продължава да живее в съвременните домашни говеда, одомашнени за пръв път преди повече от 8000 години. И макар че двама германци, братята Хайнц и Луц Хек, още през 20-те години на 20 век направили опит да върнат тура обратно към живот, чрез избирателно подбиране и селектиране на съвременни крави и бикове, така че да наподобяват техния древен прародител, резултатите са все още далеч от желаното. Когато говорим за папагалите, обикновено си представяме влажните тропически гори на Южна Америка или сухите пустини на Австралия. Това, което не си представяме, е северноамериканския изток. Но някога той бил дом на единствения представител на този птичий разред – каролинския папагал. Макар по размери да отстъпвал на едрите ара от южноамериканските джунгли или рошевите палмови какаду от Австралия, каролинският папагал бил не по-малко пъстър от тях.
смарагдово-зелен, с златиста главица и с цвят на горящ пламък личице. Освен това, се срещал в изобилие, като броят на популациите му бил надминат единствено от животното в номер 2 в тази класация. Но понеже това е класация на избитите от човека видове, ще трябва да ви запозная и с грозните аспекти от тази история. Каролинският папагал бил смятан за вредител от фермерите и ставал лесна плячка за ловците, тъй като птиците били на гъсто в ятата и имали странния навик да излитат нагоре при изстрелна пушка, но след това се връщали почти веднага, сякаш за да видят дали има пострадали другари. В своята класическа американска орнитология, написана в началото на 19 век, натуралистът Александър Уилсън описва случай, при който няколкократно изпразва пушката си в дърво, където птиците са кацнали да утолят жаждата си в устието на река Скиото в Охайо на разсъмване. При всеки следващ изстрел, макар че падаха като дъжд, привързаността на оцелелите изглежда като че ли доста се увеличаваше, тъй като след няколко прелитания над мястото, те отново кацаха близо до мен, гледайки надолу към убитите си другари с толкова открит израз на съчувствие и загриженост, които напълно ме обезоръжиха. Не помагал и фактът, че красивите им пера били желан аксесуар за дамските шавки. Когато светът най-сетне навлязал в зората на 20 век, от красивите папагали вече нямало и следа. Днес са известни само 2 снимки на живи екземпляри от този вид. На първата се вижда, макар и трудно, домашният любимец на учения от Смитсониан Пол Бартш. Любвеобилна птица на име Дудълс, който обичал гушкането с приятели. Втората, по-ясна от двете снимка, е на домашния компаньон на Робърт Шуфелд, който след безброй безуспешни опити най-сетне успял да улови единия от двата си каролински папагала в кадър. За жалост, тази история също не завършва с щастлив край. Скоро след това господин Шуфелд допуснал ужасна грешка. Боядисал клетката на любимите си питомци с цветна боя на уловна основа и когато птиците направили това, което папагалите по принцип обичат да правят, умрели отровени от токсичната боя. Някога новозеландските острови били девствени и живописни места, където обширни гори и планини на свой ред поддържали несметно разнообразие от уникални видове. Но вместо копитни бозайници и хищници като кучета и големи котки, тук властвали птици. Огромни, чудовищни птици! Висока близо 3,5 метра и тежала цели 240 кг, гигантската моа била най-едрият обитател на новозеландските острови и една от най-големите птици, живели някога. Но това, което правило моата наистина уникална, е пълната липса на каквито и да е криле. Да, щраусите и ямутата все пак разполагат с тях, дори и редуцирани до не повече от смешни израстъчета. Моата обаче нямала дори и това. На практика била ходещо туловище с издължен врат и миниатюрна глава. Макар и традиционно реконструирана с високо вдигната шия, начинът на свързване на черепа с гръбнака сочи, че обичайната поза вероятно е била прегърбена, подобно на нейния съжител – кивито.
Клюнати, подобно на градински клещи, сразвал с лекота огромното количество клонки и листа, служили за храна. Трахеята на тези птици образувала голям завой вътре в тялото, както при лебедите и редица други птици, което ни позволява с доста голяма точност да пресъздадем звуците й, които не звучат вече от десетки стотици години. А кой се възползвал от този голям тлъст ходещ обяд? Ами най-големият орел, живял някога, разбира се. Орелът на Хааст. С размах на крилете до 3 метра и с ногти големи колкото тези на тигър, този въздушен ловец бил вещ в улова на Моа. Ала не след дълго към него се присъединил още един хищник, но такъв, който нямал равен. Малко преди началото на 14 век на островите пристигнали първите полинезийци, които бързо се научили да се справят с този грамаден ходещ обяд. Изобретателността им по отношение на ловните техники, съчетани с склонността им да ги прилагат групово, им помагали да повалят този пернат гигант, след което бързо да го довършват с оръжията си. Когато на островите най-сетне пристигнали първите европейци, от грамадните птици вече нямало и следа. И все пак, днес разполагаме с голямо количество техни останки, някои от които изглеждат плашещо запазени. Сякаш са изчезнали вчера. За тази история се отправяме далеч на север, към ледено-студените брегове на Камчатка в източен Сибир през далечната 1741 година. Тук със сетни сили и тежко болен от скоробут хвърлил котва екипажът на кораба Свети Петър под командването на не кой да е, а прочутият датски капитан и командир Витус Беринг. Положението изглеждало безнадежно. Останал без храна и припаси, екипажът бил обречен на бавна и мъчителна смърт. Но тогава, като по чудо, бил открит неочакван източник на прясна храна. Безчислено множество морски крави. Повечето от вас със сигурност са чували за тези необикновени и симпатични 3-метрови водни бозайници. Сега си представете един от тях, дълъг колкото автобус. Цели 9 метра дължина. И това може би щеше да е единственото, което знаем за това уникално животно, ако сред екипажа не бил и корабният лекар и натуралист Йорг Вилхелм Стелер. От него знаем, че огромната морска крава прекарвала по-голямата част от времето, пасейки на стада подводна растителност, досущ като сухоземните си съименници. Цялото тяло на животното било покрито с твърда и груба като кора на дърво кожа, под която се намирал слой подкожна мазнина, дебел близо 10 см, който отлично е изолирал от смразяващо ниските температури.
За жалост, спътниците на Стелер не споделяли неговото очарование от животното. За тях това били просто 10 тона плаващо месо и те нито за миг не се поколебали да го оползотворят. Злощастните морски крави били извличани с неимоверни усилия на брега, където били безмилостно накълцвани на парчета. Стелер описва как при залавянето на една женска, цялото стадо яростно блъскало лодката, а партньорът я последвал с тъжно пръхтене до самия бряг, дори след като тя вече е била мъртва. Веднъж, щом слуховете за този лесно достъпен източник на храна се разнесли надлъж и нашир, дните й били преброени. Само за 27 години животното било напълно заличено. И до ден днешен морето край тези брегове продължава да изхвърля черепи и кости на стелерови морски крави, обитавали тези води преди векове. Единственото доказателство, че някога са съществували.